Знаете ли какво формира контролиращия характер и как изобщо да разберете дали вие или хората около вас имат контролиращ характер? Един от най-явните симптоми и най-лесно откриваеми, това е, че хората, които страдат от това нещо, винаги искат да вършат всичко сами, да решават всичко сами. В техните глави винаги те се справят най-добре и им е много, много трудно, почти невъзможно да делегират отговорности и задължения на хората около себе си. Контролиращия характер се формира още в детството и то е следствие на това, ако сме преживяли някаква травма на предателство. И като казвам травма, не е задължително да е било някакво толкова травмиращо събитие, че и другите да го отчитат като вид травма, е достатъчно детето по някакъв начин да се е почувствало предадено и това си остава в него, в неговото подсъзнание. И когато сме имали някакво такова усещане, с израстването ни, ние започваме да се опитваме да контролираме всичко, за да не изпитваме пак тази болка от това предателство. Така че когато следвате някакъв план, когато искате да направите нещо и поради някаква причина плановете ви се променят или изобщо се разпадат, ако се чувствате много некомфортно, ако се чувствате изнервени, напрегнати и така нататък, това със сигурност говори, че вие страдате от този синдром на контролиращия. Единственият начин да се преборите с това усещане и да свалите този стрес от раменете си е да започнете бавно и постепенно да делегирате задължения и отговорности на хората около вас. Но идеята е да започнете с малки неща, които не ви изваждат буквално от зоната ви на комфорт, а просто я приближават и усещате онова трептене, което сега те ще го направят ли както искам аз, всичко ще бъде ли наред и така. Когато успеете да започнете да давате малки отговорности, с времето ще ви е много по-лесно да пускате и големите отговорности, и големите задължения и ще видите колко по-лесен ще стане живота ни. Защото контрола, както натоварва хората около нас, натоварва и самия човек.